впрочем, това дърво, този млад леопард, когато поганих онзи ден на връщане? Скоро ще почнат да се раждат на света самопалячовци и психопати. Пак имам такова чувство. Да си припомним забавната физика. Един единствен опит успява винаги. Този с бръчките, които се вглъбяват и косите, които побеляват. Кой впрочем това дърво? Този млад леопард, когато поганих онзи ден на връщане? Колко ми е жал за колоестачите, пръснати в този миг в лъпните пролетна вода. Кой е прочит това дърво? Този млад леопард, когато поганих онзи ден на връщане? Знаеш ли какво, Вуйчо? Пъхни си устата към училища, запали ги и духай срещу хората! Или още по-добре, зависи шапката и се махай! Прости на старото куче. Прости на пияницата. Кой е прочит това дърво? Този млад леопард. Не, друго иска да каже. Друго иска да каже. Да. Аз съм че... Не, друго иска да каже. Се продвявате пред дами. Ама как може? Да! Гледаш някое поетично създание, географично полугодие. Казвах ви! Милион възторзи. Намерите ще душата на най-добре. Казвах ви! До нас злобни чукарки следва пред нами. Казвах ви! А небесцвятна лайка не е толкова сладка, колкото погледът на малката ви племеница. Но така е на теория, действително. Ако машина закъснее, целият дефект ще пропадне. Тя ще харесва. Нищо, че имат дърчинки. Действително сме ви големи. Червен хулиган! Той е глуп и посмеява. Презентно съвсем. Да въпреки всичко не е лошо. Дали да му дам, чикам да му дам, гама бубай кубля. Чудо, стига се чимата. Не забеляза колко хубава съм днес. Очите ми се навесват над ръката, устните ми са дълги отровни чили. Как само ме посрещнаха в Харт. Създателят ми каза къде се намират всички звезди, които липсват от небето. Селячето такава ви вяра. Ти е най-хубавото мезе. Хубави бели дни. Огъбелица от нощи. Далечни облаци цветяват с кука. Но ти не констатираш нищо. Тише. Аз съм стар глас. Хачо, не ти си красив, ти си глупав, ти си. Вие сте изящни. Имате такъв нежен глас. Не пийте повече, моля ви. И да ти дам хлопка. Не ми ям си. Представете ли с тази комедия? Аз ви говоря поетично, а вие какво? Шелетна машина!
такива плътни пасти. О, ви знаете английски? Човекът има всичко да бъде прекрасно. И душата, и мислете, и душата. А кой съм аз? Кой съм аз? Имам 24 години очила. Аз съм от косми 10 пръста. Скажи това на първо. Да. Ю. Чуваш ли камбани? Не мога. Кажи ми нещо. Белия параход на Ръцители. Вико, не, моля ви. Спасени! Хубавия кораб, който ще претърпи крушение за мина. Вико, не, бе, Джана. Последната седна от свечета. Песен в двора си замина и... Шефна машина, моля те, спри! Ушите ми почут. Продължи да ставиш. Да. Да, сюжетът стои за четката на Ивазовски. Стаята ще се прелее, ако кажеш още една дума! Дума! Здрава пиеса, нали? Аз нищо не разбрах. Така страшно скъпо, че ми да скочи с фас на главата в стена. Въпреки, че има някаква посебна майчност. Хайде играем на неща. Шумичка. Да мъжа. Изпеваме. Не да мислите, въждите и в пея. А в Африка навяват на всеки нещо. В Африка. Да. Навярно. Моля.